Забелязвал ли си хора, които никога не качват снимки? Няма селфита, няма сторита, няма показност. В свят, където вниманието е валута, те изглеждат почти невидими. Но психологията казва нещо различно. Това поведение не е случайно. То издава начин на мислене, ниво на увереност, емоционална зрялост. Нека разберем какво наистина стои зад хората, които не публикуват снимките си. Първо, лично пространство пред популярност. Повечето хора търсят лайкове. Те търсят спокойствие. Тези хора имат силна нужда от лични граници. Те внимателно избират какво да показват и на кого. Не са антисоциални, просто не превръщат живота си в витрина. Докато другите търсят външно одобрение, те разчитат на вътрешно. Не им трябва публика, за да се чувстват добре. И това е тих знак за вътрешна стабилност. Второ, ясна представа кои са хората, които споделят по-малко, често знаят повече за себе си. Те познават ценностите си, целите си, приоритетите си. Не гонят всяка тенденция, не се сравняват постоянно. Щастието им не зависи от реакцията на другите. То идва отвътре. Когато си сигурен кой си, нямаш нужда да го доказваш онлайн. 3. Емоционална сигурност. Много хора публикуват, за да потвърдят стойността си. Селфито става доказателство. Но емоционално стабилният човек не се нуждае от това. Той не търси внимание, за да поддържа самочувствието си. Не се тревожи дали ще бъде харесан. Тази увереност е тиха, но силна. Такива хора са по-фокусирани върху реалните си цели, а не върху дигиталния образ. 4. Дълбочина вместо показност. Хората, които мълчат онлайн, често мислят повече. Те не публикуват импулсивно, не споделят всяка емоция. Първо осмислят, после действат. Оценяват себе си по собствените си стандарти, не по коментарите. Предпочитат истински разговор пред повърхностно взаимодействие. 5. Разбират илюзията на социалните мрежи. Социалните мрежи показват акценти, не реалност. Постоянното сравнение изтощава, подкопава самочувствието. Някои хора просто избират да не участват в тази игра. Те избират спокойствието пред показността, реалността пред филтъра, живота пред представянето. Следващия път, когато видиш човек без онлайн присъствие, не го мисли за срамежлив или странен. Възможно е той просто да е по-уравновесен, по-самосъзнателен, по-емоционално интелигентен. Той не трябва да бъде видян, за да се чувства ценен. Това е истинската увереност. Ако искаш да разбираш по-дълбоко защо хората мислят и действат така, абонирай се.